Здравейте, приятели, и добре дошли отново в поредицата Музейко вкъщи. Аз съм Анна от образователния екип на Музейко и днес с вас ще си поговорим за нещо много интересно. А именно ще се опитаме да дадем отговора на въпроса как да стана невидим. Всички ние все някога сме си мечтали да имаме някакви суперсили, да можем да летим много нависоко или пък да можем да прескачаме огромни сгради, а защо не и да станем невидими? Какво означава това да бъда невидим? Ами означава никой да не може да ме види, нали така? Как ще стане това, че никой да не може да ме види? Мога да се скрия зад или под нещо голямо. Или пък да се скрия в някоя много тъмна стая. Ето така. Виждате ли ме? Ето ме обратно. Ако се скрием в някаква много-много тъмна стая, където никаква светлина не влиза, никой няма да може да ме види. Това е така, защото именно светлината е онова нещо, което ни позволява да виждаме всичко около нас. А откъде идва светлината изобщо? Има различни източници на светлина. Такива могат да бъдат лампата вкъщи, или пък фенерче, свещ, или някакъв огън. Но най-големия източник на светлина за нас хората, това е Слънцето. Слънцето обаче, както знаете, не е така залепено за Земята, нали така? То се намира на доста голямо разстояние, на цели 150 милиона километра от нас. Ето защо на светлината й трябва някакво време, за да пропътува от Слънцето до Земята. За колко ли време се случва това? Светлината е най-бързото нещо, което познаваме. Трябва ти само 8 минути, за да стигне от Слънцето до Земята. През това време тя пътува през вакуум. Вакуумът е място, където няма въздух и никакви пречки за светлината и тя пътува спокойно и свободно. Когато стигне до Земята обаче, тук вече се появява въздухът, атмосферата на Земята и със светлината ѝ се налага да преминава през различни препятствия. Ето защо тя се движи в различните среди с различна скорост. Представете си, например, че вие тичате на плажа. Ако тичате на брега, бихте бягали доста бързо, нали така? Но ако се опитаме да тичаме във водата, мисля, че няма да бъдем толкова бързи. Защото и ние хората дори се движим с различна скорост в различните среди. Добре, но какво общо има това с това да станем невидими? Сега ще видим заедно. Приготвила съм си тук два съда. Единият е пълен с вода, а другият е пълен с олио. Имам и две малки пръчици. Те са направени от лабораторно стъкло. То се нарича пирекс. Влизали ли сте някога в лаборатория? Всички лабораторни съдове, като епроветки и такива пръчици и колби, са направени от това стъкло. Нарича се пирекс, запомнете добре това име. Нещо като динозавъра тирекс, само че с П. За какво ще използвам тези пръчки? Ще се опитам да ги направя невидими. Като потопя едната във водата. Какво ли ще се случи? Гледайте внимателно. Аз виждам пръчицата отлично. Изобщо не се скри и не стана невидима. Дали ще е същото и с олиото? Я да проверим. Наблюдавайте. Но пръчицата ми съвсем изчезна. Я да видим как така олиото да не би да я погълне или да я изяде. Да проверя ли дали е все още вътре. Слагам си за целта ръкавици, за да не се отцапам. Виждате ли ръкавицата ми? А ето я и моята пръчица. Значи олиото все пак не я е изяло. А тя се е превърнала по някакъв начин в невидима. Скрила се е за нашите очи и ние не можем да я видим. Дали има още нещо вътре? Я да проверя. А, още две пръчици. Я да видим има ли още нещо. Бъркам хубаво. Леле, колко са много! Дали ще има и още? Уау! Извадих от това олио цяла чаша! Но как така
през цялото време ли беше там и защо никой не успя да я види? Аз дори самата се изумих, че има толкова много неща вътре. Как се случва това нещо? Всъщност, светлината, както казахме, преминава с различна скорост през различните среди. През водата и през пръчицата тя преминава с различна скорост, пречупва се и затова ние виждаме добре пръчицата. С една и съща скорост обаче преминава светлината през пръчицата и през олиото. Затова тя не се пречупва и ние не можем да видим пръчицата. Тя изглежда невидима. Докато пътува, на светлината и се случват различни неща. Както казвахме, може да се пречупи, може да се погълне или пък може да се отрази по някакъв начин. А сега имам за вас една специална задача. Има ли нещо около вас? Сещате ли се за нещо, което отлично отразява? Отразява светлината и всичко, което виждаме ние. Помислете добре. Сигурна съм, че сте виждали такова нещо и че го срещате всеки ден. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен днес. Очаквам ви в музейко, за да научите още повече за светлината, за науката, която се занимава с нея, именно оптиката, за физиката и за всички останали науки, които ни заобикалят и ни помагат да си обясним света около нас. Чао, чао и до нови срещи!